И здравейте хора, в това видео ще играем на Skyblock, само че ще бъде ново. Да, има няколко различни острова около мене. Да, има един Lucky блок, мапа за камъни и това май за пясъка. Тъй че, да, нека да започваме. Имаме получалните неща, имаме даже, да. Байс, не далка бе, това е тук. Lucky 3 Skyblock. Made by... Аз го малко бързи да чета. Ако ще видя буквално го чета, аз не искам. Да, това няма чета, аз малко бързи. Ако ще мога да чета, просто ме бързи да чета. И сега да вземем най-важното и то дърво. Само да не падне, не? Това ще бъде много тъпо. Също да я падна. Супер. Това... Как да? Окей, сега да правим... Между иначе ми даваха това, сапринг. Защото... Няма това да падне. Или има шанс да... Чакай, ще го хвана. И успяхме, да? И това стои в стената по-хубаво е. Опа. Сега нека да правим най-важното и това е един хубав крафти тейбъл. Обичам какъв така гласа, ако съм по-лена, тъй че да... Имаме си внимание много на гласа, ако може. Да. Как спаваш това чудо, бе? Леко го забравих аз. Ех. Ако взема малко това. От това. Бе, това е последната част. Аз чух това ще го правя да бъде по-това, това самото да бъде по-хубаво. Не само по-хубаво, да бъде по-голямо също. Ще има нужда без това. Чакай малко, аз съм от тъмбе, ще да правя кирка. Кирка опата. Ходи нормален човек. Не бе! Това беше много тъпо. Много... Що ли падна? Абе, пич! Сега де? Това мога да го става, бай. И знаеш какво да се слушате. Ай, това се косъм. Оп. Супер, да. Да върши пак после, сега дай да взема това. Само да пада, да. Добре, сега това да го... малко да го поправим това, защото е супер малко. Ако чуете на това версия сега игра на Bedrock. Ако чуете.
Значи ще му повярвам, че толкова години минаха и аз гледам Skywalk. Гати. Добре, сега да направя Cobblestone Generator. Ако взема го... Аз става тъмно, бе. И това е хубаво. Къде да започна? Може тук някъде. Сега. Ще правиш много умно, което не е от най-умните неща. Как смисъл това, бе? Човек го съм забил, бе. Това е едно най-лесните неща, аз ще го така справя. Това е тъпото. Хора, гледайте много голям IQ move. Аз това ще трябва да пада случайно. И начало да дам това към основа и айде не успях. Да, дайте ми минутки две да взема 20 блока. Пич. Това е стъпо. Човек, аз да. Так, я. Ика. Ах, това вече е накрая. И гати, един час. Това малко да го оголемя, трябва да го оголемя малко. Сега мога също това тук? Не мога. Aí, bem. Opa. Entendeu? Чакай, това света, бе. И ги видях. Сега общо кухам са две. Пак е нещо. За по-хубаво. Чакай малко, бе. Така, това ще го правя да не... Това да не го спирам. И хвата по сега. Много тъпа човек.
Gledajte raz. Už je koštěra tam, ne? To. Je to tako. Ceva? E, ce hai de? Asta. Să? Ceva de pe fermicica. Și tu le mi-am mâncat totul. Deci nu vreau să duc, mi-am mâncat totul. Ce vreau și de... De... Łatwa? A. Vamos pa. Dakle, neka se dve njega... Oho, sve, kad ja kutu. Ja se počeo pri sve. Da, hora, ja už dělám čím, je to tam točno. Še ima laký vlak, se mohu zjem mnogo čita. A bylo čak ipak fakt nejkrát, ne? Icha. Văi, nu să-ți faci destul de cam liber. Dar faci cu toți de muzeu. Nu duc cea mea de zi, fa. Da, vă. Tak to. A, dăști. Gotovo. Ja, máš lupicu, to že som fakt odstove. To je nejaká kontrol. To se može, ne? Tak jo. Pič. I kada je točno tu ću lutaj uopšte. Tako ja že. Zdaj už da pazi Fordes. Bravo, pečka. Аз го чух, че е много модерно да видите пъчка там. Да. Сега как познах. Сега ще да си спомниш същото. О, се затуди, бе. Това е готово. Не, бе. Аз пак. Също пак е хубави слапс, че е убедил. Eu ce mai tam, ce cu drugul pe apucă. Acum văd că totul au un putere așa de gure, dar acolo, și te doi zombită. Deci nu știu ce da.
jak bez ugodu. Vai, faz pouco continente, gato. Opa, zbędne już fast appeal. Kanjuji tu чудо. Kanjuji можно было сбать фаст. Давай еще будем сбать. Acaba de auxiliar. Kalau bos aí. Bir znaczy, o, trzeba to sztukę. Opa, aspa. A jak coś kiedyś tylko, czy mais correu da fazer tudo. Computador vai deixar na página. Eu quero saber. Vai bem. Aí, opa. Oxe, balcão. Oxe, balcão. Ih, cara. Já už jde, pardon. Famoso fã do internet. Deixa eu só pôr o buzz, tá? Calma, estou direito do céu. Tá, já vou te dar tiro da carta. Ih, já que. Pensar que debaixo tu jak spadł. Sprawdzę kto. Acho que vai ficar. Coisa? Lucky Block Pickaxe. Ah, gostou.
какво? Къв. Сега, трябва да се върна и да стане нещата, че това ще стане най-опасно, защото... Да, аз не знам къде отива в начало. Окей. Сега не още да се възползвам и да взема около един милион такива критики. И... Преди да... Така. Дали това да го насоча право в седата. Ето така. Ето. Сега да се възползвам. Той имало лимите, бе. Много тъпо това. Колко взех аз? Че? Верно. Взех точно почти това. Това е да толкова. Ето. Така, ако съм взел общото 8, че в тази съдъка да включим също. Окей, да чуем там и да видим какво ще стане. Ами от хора, да избра била нов скина. Аз го направих и мисля, че ми се получи бая хубаво. Кажете ми в коментарите да ви харесва. Последния път да се върним, последния път наистина. И да започнем да ги... да ги чупим, да видим какво може да ни спадне. В том случай, като ги ударя и по-скоро ги щупя, няма да ми спадне нищо. Това има някакъв трол. Това да бъде тъпо. И да започваме. Надяваме да го. Ой, спадна бе. Съндък. Често да човек само това. Само с... Не, това е мога. Аз го запомня. Пишвам с къла, бе. Сега тебе как да се кръстя? Сноуи. Сноумен. Аз няма още да получавам да те пазя, тъй че... Да, бе. Имаш ум в главата. Знаеш какво пее. Добре. Ако ще в момента го пазя от дъжда. И от каквото може да се случи тук всеки момент. Да видим това. Опа. Още да отида... Чакай тук, няма да още тя. Човека беше мога да отида да ед, бе. Това, знаеш какво, това може да се еде. Пич, виж това, бе. Ето чиитвам, не знам що. Що ми се като чиитване? Добре, това беше бая готино, си го призная. Гати, ако смеш това. Гледай си, това не очаквах да ми се случи. Вече още това частта.
Това ми това много като чистване, човек. Без бъсик. Не се бъскал. Оставя картофче. Не мога. Какво? Къде бе? Охуян ще е. Сега взема още други блок. Да почука, да. И за всеки случай нещо, даже скучно се знае, тук чака. А какъв тук късмет, бе? Хора, обещавам, хора, крълна се хич не чистал в момента, не съм бъскал. Хич не чистал, аз очаквах някакви като крипъри, грамотевици. Бе, човек, влизате тук късмет, бе. Фу... Даже да да кажа. Абе, човек, искам да гася някакъв мой приятел. Не сега подявам защита. Аз това е последния блок. Господа, бе. Break of go... Чая. Какво е? Potions. Това е noщо зрение. Това много харесва. Това е любимите поощрения. Това е на невидимост. Това ще бъде малко полза. Това е на скорост. Това е на устойчивостта огън. Това е лошо. И отваря на скоростта, скорост 2. При прилагане кати. Аз коя да ми последна места. Снови 2. Снови 2.0. По-скоро. Иха. Окей. Човек, това само първи... Човек, това е само първи епизод. Само първи епизод е това. Играти. Еми... Да, това е първи епизод. И хора, благодаря, че гледах това видео. Ако ви е харесало, дайте един лайк. На това видео стигнете си лайка, се прави втора част. И да. Чао.